Навий дясен! Навий дясен! Леко дясен! И пускай назад. На къв съм? Сега си леко, много леко ляв. Изправи, нави, надясно дай. Другия края. Е така пускай. Даже още малко нави. Саш, тук ще леза ли? Може и да сленеш. Щеш да окачиш, ама върна гъста. Трябва да не връщаш. Трябваше го... Да? Върнах ли? Върна е, да. Ръгни му всичките блокажи на първа... Изправи! Айде следващите! Айде, Берко, ти си! Пак ти кефа, а? Ко обичам аз човек. Много ясно. Айде ти полигон тук, виж как полигони. Ето ще отиде там. Миро, тука бе, о! О! Върне се тука, байко е! Ей, тук се върне! Ще го пуснеш, тука! Айде бе! Ето тук е така, бе. Ще го пуснеш, бе. Върни бе, ще го пуснеш! С да се прави. То се окачил. Това е смешно. Той по-трудно се избира, виждаш сега. Не знам, аз имам мама блазни на пусна. Е, там през терасите. Това слиза, бе. От тук ще го. Много е, изведнъж ще рязах на клона. Екстра, аз такива обичам. Аз това ще го пусна. Аз ще го кача пак, айде. Не може. Това ли, бе? Да. Не може. Айде, почна се. Не, можеш го качиш. Само кажи, кое да не кажеш после това. Ей, тук е перпендикулярно нагоре. О, ляв! Дясен! Десен! Гледай го как настрани. Не така, бе! Ще го убия, май. Да, стане така опасно, не може да се обърне. Бахтика ме каде стомайната. Както е висок, той е най-високия от всички. Киро, аре! Това па ако качи, майна. Ето. Върти на заден. Върти! Тук трябваше да го... Не мога качи това. Абсолютно. Дай напред пак. Много е голям наклона. Няма да може. Той няма толкова височина. Така, сега върти пълен десен. Давай, давай. Дай напред сега и там, където обаче прави изделие. Киро, тук трябва да дойдеш, така. Да, дори. Мъчи са там няма можеш 100%. Това е пускаш мъчи, но няма да можеш. От тук можеш и беше отпееш, той си колана. Голямата гума ти бъде да скочи. Ето,
качвам тук. Йо, май, джипа.